Ехо! Снимаме ли се? Здравейте, приятели! Сега искам да ви покажа как ще си сложа моите мигли. Мис Моника Лашес. Аз съм си избрала модел Midnight. И не знам колко се вижда, аз снимам от телефона. Бяхме решили с моя гримьор Никола Иванов да заснемем нещо професионално, обаче знаете, че за гримьорите да си слагаш мигли или да слагат върху друг мигли е като детска играчка. Обаче то вече и за мен така стана, така че това, което ще ви го покажа, за мен ще бъде много лесно и надявам се и вие да свикнете. Но аз ще ви покажа как в домашни условия може да си ги сложите, защото много често задават въпроси на моите асистентки, които отговарят онлайн, аз също отговарям доста често и чета вашите въпроси. Пращаме ви от YouTube канала клипчета как да се справите сами. Това е моят избор за мигли. Не знам дали се вижда Midnight. Искам да знаете, че абсолютно всеки модел, сега ще ви покажа с една пинцета. Ето така. Виждате ли? Като ги махнете с една пинцета, не с естествен косъм, не може да ги нараните. Може лекичко така да си я свиете. Ето така. Виждате ли, че тук има едни краечета на миглите? Те трябва с една такава ножичка абсолютно винаги да се изрязват. Това се прави с цел по-дълго, за да може да не падат косъмчетата. Все едно косопад да опадат, да се късат от самото стволче. Затова винаги си ги отрязвайте. Така ще бъде по-лесно за самото око. Отрязвайте си ги от двете странички. За Мекс, моето момиче. Само с мигли да не се занимаваш, миличка. Шегувам се, ние сме приятелки, обаче вече ми напомня този клип на нейния. Така, като ще го изрежете това нещо, тук ми е огледалото, трябва да видите дали тази дължина паса на вашето око, защото всяко око, знаете, едното е по-дръпнато, другото е по-отворено, имаш си различни форми. Слагате си миглата, да видите горе-долу дали е по ваш размер. Аз мисля, че тази така ми е тъмън. Я да видя така отпред. Да. Тази ми е на мен чудесна. Това ми е един от любимите модели Midnight. Защото косъм е много тънък и въпреки, че е дълга миглата, може да става както и за дневен грим, така и за вечерен. И така нататък. След което, понеже знаете, че ние, който се интересува естествено от мигли, от нашата марка, знаете, че ние не предлагаме лепило. Извинявам се, обаче вайбърът ми. Аз използвам това, наистина като най-доброто. То струва 8 лева или нещо от сорта. Слагам си го в... Вие не си го ползвате, но аз знаете, че им предостатъчно мигли. В случая да не търся нещо да ви бава, ще сложа тук. Защото знаете, че може да си съхраните миглите до 25 пъти при правилно ползване, което ще рече, ако ги пестите от спирала, чистите си ги с правилните продукти, стига да не са мазни и така нататък. И после ги изчиствате от лепилото, може да ги съхраните до доста пъти употреба. Сложила съм си лепилце. Взимам си миглата. Аз с пинцетата си борава с обратната страна. Взимам си лепилце и почвам да си слагам. Да ви кажа, не е хубаво да е много тънък пласт, но не е много хубаво и да е такъв по-дебел, който да се разтича. Защото ще почне да ви се отлепя, залепя на окото, да ви се качва нагоре по клепача, ще станете цялата в лепило, по-става едно лепкаво и случайно, ако доймате грим край. Заминало е. Много гадно. Така, важно е да знаете, че аз преди да си сложа миглите, винаги слагам Боже, господи, много се съжалявам. Винаги слагам малко спирала на моето око, но много малко. Много малко. След което, ето аз съм сложила лепилото, сгъвам си мигличката малко така, ето така.
И чакам. Чакам, защото много по-хубаво, много по-бързо и много по-естествено се прикрепя към самия клепач, ако лепилото стане леко лепливо. Да не е толкова течно. Затова да говоря, да си огледалцето, че да мога да си го сложа. Да ви кажа, повечето професионалисти, гримьори, дори такива мейкап блогърки, които правят за различни гримове, които показват контури, монтури, нали накрая слагат мигли. Те са толкова професионал, че направо с пинцета си слагат миглите от раз от един път. Аз не съм чак така. Но пък обичам да си ходя с мигли, защото не са навредили на моите мигли. Не искам да правя лоша реклама, но преди съм се опитвала с друг вид мигли, които са, знаете, косъм по косъм и останах без косъм. Та сега ще си слагам моята си мигла. Достатъчно време е минало. Горе-долу така. След което може с същата пинцетка или с нещо остричко да си го прикрепите. Да си го натиснете, за да не я разместите. И чакате лепилото да изсъхне. Сега ще почакаме мъничко. Ако бях малко по-голямо хакерче, щях да знам после как да забързам видеото и да видите много без такива приказки излишни, само цак-цак стъпките. Но ще го направя. Има достатъчно момичета, които се занимават с това и сигурно ще ми е интересно. Така че ако има момичета, които искат да направят такива видеа с моя бранд мигли, Miss Monica Lashes, с удоволствие ще им подаря мигли, ще ми изпратя, за да направят съответните видеа, които да са с по-лесни стъпки и да покажат с много по-хубаво качество от моето видео, което в момента записвам. Разбира се, аз вече съм гримирана, но те миглите се слагат на готов грим. Вече. Натискате си ги да си проверите случайно, ако да не са залепнали. След което, аз ето така леко ги повдигам, защото ако са по-дългички и ви тежат, те са много леки, защото са естествен косъм, но ако ви тежат на самото око, да не ви прихлупва окото. И сега ще ви покажа. Ето го резултата. Още не ми е засъхнало лепилото, но тъй като то е прозрачно. Бяло е, но като се залепи става прозрачно. Всичко става нормално. Оле, с мигла и без мигла. След което, за да не губя вашето време, тук си имам още фуркети. Ще сложа, за да може да ми виждате. Както и да е каре. Ще си сложа спиралка. Без значение каква е марката, не гледайте моята марка, каква е, това няма никакво значение. Слагам където е моята мигла, за да може да се слепат и в профил, когато някой ви гледа окото, да не се вижда, че все едно сте с два реда мигли. По никакъв начин не вредите на миглата, която е изкуствената, ама по никакъв. Просто е хубаво да не направите така на цялата мигла. Пак няма да я увредите, но просто ще съкратите живота тотално. На 2-3 измивания ще ви опадат космите, което не е оферта. И разбира се, слагате отдолу. Аз много обичам. Обичам, защото начинът, по който се слагам, все едно се слагаме между косъмчетата, става леко като молив ефект. Аз общо взето създадох миглите, защото много обичам мигли. Обичам мигли и ведички, другия фетиш ми е червилата, но матови, аз не харесвам гланцови. Както е, гайс. Ето това е ефекта. Аз съм с модел Midnight. Той ми е един от любимите. Не е точно моя фейворит. И в доста, до все пак са си моя, аз съм пристрастна. И така.
Надявам се да съм ви улеснила. Най-вероятно, боже, 9 минути съм го записвала това чудо. Няма да мога да го кача в Instagram, затова ще кача една част и другата ще се кача в Facebook и там ще може да видите. Благодаря ви за вниманието. Целувки!